Да. Здравейте на всички, извинявам се за забавянето си и че не мога да се кача клиповете. Имам ужасен интернет от 3-4 дена. Опитах се да извадя най-добрите въпроси, които сте ми задали. И първият е къде се изгуби. Казах ви, че къде се изгубих. Имам ужасно бавен интернет и на всичкото отгоре май ми пратиха вирус. Нещо не е добре работата. Така. Радвам ли се, като станах известна? Естествено, че се радвам, то им беше една от мечтите. Просто се радвам и няма да спра да правя яки клипове. Така, колко пъти на ден пия? Ами в момента пия безалкохолно, защото още е рано. По принцип обичам да си жуля вечерно времето и с компанията. Така, защо ме мразят? Мразят ме, защото се опитвам все пак да направя нещо. Аз го направих, имам вас, които ме подкрепите, които бяхте с мен още от началото. Ако не бяхте вие, до сега съм се отказала от абсолютно всичко, от всичките си видеоклипове и неща. Радвам се, че ви има и че винаги ми давате кураж да продължавам напред. Така, пуша ли? Да, пуша. Само цигари и друго нищо. Така, кое е любимото им питие? Естествено, че мартини. С две черешки, така, с лед и направо става супер фрапиращо, мега яко. Така, какво ще кажа за облака? Това за мен е безалкохолно. Тъй. Какво мислям за тапанарите, които ми пишат? Ми, какво да кажа? Че това за мен са едни канални, мръсни, долни съсли, които се опитват да се правят на хамстери, обаче не успяват. Просто то човек трябва да ги хвърли в туалетната чиния и да пусне водата и да отидат в канала. Това за мен са хора пълни с злоба и с омраза, защото виждат, че другият от тях живее по-яко от самия него. Така. Кои са любимите ми песни? Любимите ми песни са много, не обичам да слушам балади, даже бих казала мразя да слушам балади. Обичам по-ритмичните песни, по-динамичните и да, това е. Да, защо не отговарям? Защо не отговарям? Еми казах ви защо не отговарям вече. Интернетът ми е много бавен и за това. Иначе имам, да ви кажа честно, иначе имам два готови клипа, които са направо мега разбиващи. Днеска се опитах да кача единия, не знам, защото е явно в HD качество или не знам, защото е изобщо не иска да ги приеми шибания сайт. Не знам, защото е. Коста, не мога да ги кача. И сега правя тос да отговарям на въпроси, обаче аз исках да кача не с другите. Не знам, защото е стана. И представя си нямам. Така, следи ли другите блогъри? Естествено, че не ги следи от начало. Да, следи ги, исках да видя кой тос там хикен-штикен, там не знам си какви. Ама просто не са ми интересни и не са ми забавни, защото всички ти говорят за едно и също. Аз мисля, че тия теми вече са доста твърде изчерпани. От сорта на какво трябва и не трябва да направите, какво трябва и не трябва да правите на първа среща. И тя нататък. Всички ти говорят едно и също, правят едни и същи неща и просто вече и направо е бахтита потията. Честно. Ами това е от мен. Надявам се дано Господ ми даде интернет и дано да се качат тези два клипа, честно разбиващи са. Единия се казва ужас, а другия е хванати в изневяра. Направо е страхотно. Даже там ме бият така в клипа. Опитах се да го изиграя по-готино. Аз падам на земята и се чупя носа. И не е такви с неща. Исках да бъде по-реалистично. Надявам се да се оправят нещата и да мога да я кача. Ако ние ще се радвате сега на този, дето отговарям на вашите въпроси, пък по-нататък ще видим какво ще правя с този интернет. Иначе пак трябва да се бия ротера от земята като куче. Еми чао, това беше.